Отборът на Симона Пейчева, Крум, Алфредо и Ани Дончева ще изпълни за вас Quick Step. Хореографията ще ни пренесе сред восъчните фигури в музея Мадам Тюсо. Това се казва бързи крака. Каква хубава идея. Какви живи восъчни фигури. Алфредо, чакаме да излезе от образ. Май успя. Какъв хубав етюд, какъв хубав танц. На мен много ми хареса. Все пак, щом става въпрос за някакъв етюд, да чуем Орлин. Ами, то нямаше само етюд, имаше и много хубав Quick Step. Имаше много хубав хват, имаше бързи крака, имаше ниски рамене, имаше хубава глава и между другото Крум, в началото на танца си казах, защо танцуваш с латино обувки? Това е толкова трудно, трябваше да вземеш стандартни и с тях се справи страхотно. Така съм по-висок. Страхотни. Страхотен Quick Step. Аз ти мъж така, да. Галена, за краката в Quick Step, какво ще кажеш ти? Добре ли бяха? Ами аз малко само не мога да се съглася с Орлин за хвата, защото добър хват Quick Step нямаше. Но много интересна идея, драматургията беше много умно поставена. Също бързи крака, тези джиджица, какво ти говориха, нямаш бързи крака. Много бързи крака си имаш даже. То са такива учители като тях. Обаче Симона на 2-3 пъти изостана и не беше... Според мен не беше денят на Симона днес и заради това моята оценка няма да бъде най-високата. Обърнете и малко повече внимание. Толкова се старае момичето. Благодаря ти, Алфредо. Децата ти са просто изключително сладки. Заповядайте да си получите оценката на белите столчета. Уважаеми зрители, след малко следва танца на Данчо Йовчев и Тереза Маринова. Миналата седмица Алфредо намекна, че в техните хореографии има твърде много акробатика за сметка на танца. Какъв ще бъде отговорът им, ще видим след малко. А сега оценките за отбора на Симона и Крум. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. Галена Великова. 5. Нешка Робева. 5. Орлин Павлов. 6. Ивайло Манолов. Алфредо, страхотна хореография, 6 от мен. Уважаемо жури, нека видим вашата обща оценка за артистичност. 6.
Това са лидерите до момента. 28 точки за отбора на Симона и Крум. И вашите аплодисменти, разбира се. Май ще се спасите днес, защото те го заслужават от елиминации. Миналата седмица си изпуснахте нервите. Може ли така да кажем? Да. А заслужаваше ли си този изблик, имайки предвид, че отидахте на елиминации? Аз се съжалявам. В крайна сметка, случило се, направили сме го. Тук нататък играме за нас, играме за тази публика в залата, която ни приветства. Въпросът е дали това няма да се отрази негативно на вашия образ като отбор, защото рано или късно... Въпросът е дали няма това да се отрази негативно на вашия образ като отбор, защото рано или късно отново ще стигнете до вота на публиката. Не знам, не съм се замислила. Стискаме ви палци. Ние се надяваме, че няма да се случи така. Питам, Алфредо, колко деца имаш тук? 3. А в клуба? 2. Общо? 5. Браво, бе! Браво, бе, Алфредо! Така се дига българския приръст. 3. Всеки трябва да има по 3. Що се смееш? Те са българчи. Чакай, дайте все пак микрофон, да. Идвете в Куба от различни мама. Ага. Ако иска повече, да го знаеш. Тоест, твоят живот е... Обаче и за първия път седение тук... Не, 3 жени и 5 деца. Твоят девиз живот е моногамия, моногамия, седение тук в България. За първи път се жениш. И на моята живота. А 2 деца как станали в Куба? Магия? А, не. Гаджета. Гадже кубинчи. Аз не мога да те разбера, тъй като аз самия съм страшно консервативен. Наскоро се ожених и те първо смятам да правя деца. Не може без брак тия работи. Разбира се. Куба ние сме латин ловър. Да, в Куба може. Ние тук сме много консервативни в България. Ние сме известни с високия морал. Дами и господа, след рекламите на сцената излизат пълните отличници. Единствените с 2 последователни максимални оценки до сега. Данчо и Тереза. На колко са години, извинявай? 40. Не ти, децата. Децата са ти на 40. Обаче искам да и вие знае колко са нас. Децата на колко са? Децата е най-голяма 20. Най-малкото. 20, 15, 7 тук в България. Изобщо не бързи, искаме да 4. 4 и 3. Става просто да говорят много по-добре от Рул, който е по-голям от тях. Искам да ти кажа, изобщо не бързаш. Целта ни е да скъсаме нервите на редакцията. Не. Казахме,